Varia tática, acho. Нищо, аз ще игра утре, че жребия ми го смениха и няма игра, днес ми утре ще игра. Ми не знам. В Хаскол, ай, чакай, че снимам, ще затварям, после ще се обавя.
Браво, браво! Ninja! Thank you.
да обича някакъв план. Да го чукне и да го остави, по един път голяма работа. Първи взема цял право.